топаме топката и се снишаваме. Та е прадревна българска бойна тактика да се снишаваме. Точно това правим за Марица Изток, с някаква надежда, че ще ни отмине. Но ние виждаме през годините как цялото това снишаване е направило много лоша услуга на българската икономика. Да се върнем към вариантите, моля ви, защото времето ни е лимитирано. Какво друго може да се произвежда там, обаче? Това е единия вариант, оптимистичният вариант, когато с индустриални паркове, които ще бъдат между Раднево и Гълъбово, така хората ще бъдат задържани, високотехнологично производство. Една международна консултантска компания препоръча тази насока, мехатроника, т.е. едни производства, които са така доста технологични, високотехнологични, които са, как да кажа, нагребена на технологичната вълна. Т.е. ние да превърнем този регион с цялата му перфектна, безценна работна сила, да го превърне в един център на производство, но от нов тип.